Ще споменем само някои от тях. Правим го с ясното съзнание, че сме им длъжници, че сме ги забравили, че сме виновни пред тях и сега, споменавайки имената им, те сигурно се радват, гледайки ни отгоре и малко поне се надяваме да ни простят на нас, живите, забравата. Ще ви моля да станем на крака, да прочетем няколко имена. Сигналист, траурен сигнал. Подполковник Илия Чолаков, смъртно ранен от сръбска фугаса в боя на десния фланг на Кремък-Чалан на 15 септември 1916 година. Майор Стефан Куртев, убит при превземането на сръбските окопи в нощта на 26 септември 1916 година. Капитан Димитър Инзов, обезглавен от рода и наградата в боя на Каратепе на 30 септември 1916 година. Капитан Дечко Йорданов, ветеранът от всички войни, паднал с сабя в ръка в щурма на митаризите на 19 август 1916 година. Старши подофицер Стефан Китайков, изковал победата на нощ със своя взвод при контратакта за връщането на позицията Плочата на 14 септември 1916 година. И всички знайни и незнайни български войни, паднали за освобождението и обединението на Отечеството, вечна слава!